Представям ви топ хотел по програмата на Абак с почивка в Римини. Хотел Тюркоаз. Хотелът е изцяло реновиран и е чудесен избор за спокойна лятна почивка. Програмата се провежда с директен чартърен полет от София. Обслужването в Римини е на български език. Хотел Тюркоаз е разположен в Чезенатико, тих и спокоен район на Римини. Той е прочут с музея на старите кораби и лодки. Хотел Тюркоаз е изцяло реновиран семейен хотел. Хотел е подходящ за семейства с деца, търсещи спокойствие. 5 са определенията, които могат да опишат престоя в хотела: пясъчен плаж, слънце, море, вино и вкусна италианска храна. Дизайна на стаите е елегантен. Основната цветова гама е тюркоаз в съчетание с бяло. Особено внимание е отделено на рационалното използване на пространството. Всички стаи разполагат с балкони и с добра звукоизолация. Оборудвани са с климатик, сешоар, баня, телефон, сейф. Хотел Тюркоаз е на около 200 метра от прекрасните плажове на Чезенатико. Те се простират на дължина цели 7 км и са покрити с златист ситен пясък. Морето около Чезенатико се слави с кристално чиста вода и полегато дъно. В ресторанта на хотела се сервира италианска и европейска храна. Изхранването е на закуска и вечеря с вино и вода. Както целият хотел, така и ресторанта е стилен и комфортен. В градината с удобни дивани на разположение на гостите има отопляемо джакузи. Заповядайте в Римини, очакваме ви!